няколко основни точки, които точки са приемане на решение за учредяване на сдружението, неговото наименование, избора на управителен съвет и взимане на решение за разпределяне на идеалните части. Всичките тези документи, за които ще ви накратко ще ви разкажа, се съдържат в указанията, които ги има и на сайта на Министерството на регионалното развитие и благоустройството и на сайта на нашия район Люлин, където там може да си видите какви задължителни реквизити по отношение на дневния ред на вашето учредително събрание трябва да всъщност да се придържате, като моя препоръка е да ползвате образците, тъй като доста така са направени ясно, подробно и биха могли да ви водят в правилна посока, така че да не се получават някакви неясноти. След като ви бъде подготвена тази покана трябва да бъде залепена на видно място във вашата етажна собственост. Може да бъде залепена на едно и на няколко места, за чието залепване се съставя протокол. Протоколът също е в образец в методическите указания, които са по националната програма. След като залепите поканата, най-важното е, че трябва да имате 7 дни преди провеждането на вашето учредително събрание. Тоест, трябва да има време, за което хората да се информират, кога ще бъде точната дата и часа, в който ще се проведе събранието. И след това предстои вече провеждането на самото събрание. Неговото протоколиране също е по образец, създаден образец за ваше улеснение, в който може да вървите за протоколиране на решението. То се води изцяло по дневния ред от поканата. Към този протокол, заедно с тези методически указания, има и проект образец на споразумението. Там се съдържат всички необходими клаузи в споразумението, които биха били нужни за програмата, т.е. безсрочното му създаване, неговото наименование, с дребни буквички под всяка страница има пояснение, така че да е достъпно за ориентиране във всяка една точка, какво точно трябва да се попълни. Това е първото действие, което трябва да изпълните. След като ви мине учредителното събрание, съставяте протокола, за който казахме по образец, изготвяте си споразумението и следващата ви стъпка предстои за регистрация на сдружението в община, в районната администрация. За тази цел е необходимо да се подаде едно заявление, което заявление също го има на сайта на района и към него трябва да се подаде подписаното споразумение от всички участници, също така протокол от учредителното събрание, един списък, който закона изисква на всички собственици на самостоятелни обекти, който се предава и също така нотариално заверен образец на подписите на хората, които сте избрали да представляват вашата етажна собственост, дали ще бъде управител или ще бъде управителен съвет и тяхната представителна власт, която вие трябва да прецените каква да бъде. Тоест, дали, ако имате управителен съвет от 3 човека, те трябва да подписват заедно, не могат да подписват по-отделно, или от управителния съвет от 3 човека, всичките ще имат управленчески функции, но един ще има представителна власт. Това вече е свободно, вие може да прецените в коя от всичките тези възможности може да отидете. След като документите дойдат в районната администрация, ние преглеждаме всички необходими документи и съответно, ако има някъде, където има пропуски, ние подпомагаме, има и самия закон дава възможност за отстраняване на някакви пропуски и след това ви се издава от кмета, господин Младенов, удостоверение за регистрация на сдружението. Това удостоверение, след като го получите от районната администрация, е необходимо да се регистрирате в регистър БУЛСТАТ. Той се намира в агенцията по вписвания. Той се намира в агенцията по вписвания, но това сдружение не е юридическо лице от типа на юридически лица по търговския закон, т.е. ЕОД, ООД, акционерно дружество, ЕТА, не е нито юридическо лице с нестопанска цел по закона за юридическите лица с нестопанска цел. Това е едно лице, което закона за управление на етажната собственост създава.
Тоест само в името на програмата и няма никакви други цели, обвързващи действия, които някой би могъл да си извади изводите за определени различни дружества на отговорност, на солидарна отговорност, както и по Търговския закон. Това дружество се създава единствено и само в името на целите на националната програма. Затова за него е създадена възможност за толкова лесното му прекратяване, тъй като след изтичане на гаранционния срок то може да се прекрати само с решение на Общото събрание. Просто това е едно лице на вашата етажна собственост. Регистър БУЛСТАТ е необходим, за да може това лице да има някаква формулировка. Тоест, както всяко едно физическо лице има ЕГН, така и определеното, така наречено, може да го наречем лице по Закона за управление на етажната собственост, да има някакъв легитимационен или легитимен номер, с който да се представи при сключването на определените договори. Това е по отношение на дружеството. То не създава за вас никакви задължения, никакви ангажименти, освен изпълнението на тази програма. Не попада в обхвата на Закона за счетоводството, не попада и в обхвата на осъществяване на ликвидация, тъй като то е създадено само на основание този член 25 алинея 1, т.е. то е създадено само с цел участие в националната програма. С това мисля, че приключва първата част. Нещо друго, което искам също да кажа, което смятам, че ще е интересно. Ако имате във вашата етажна собственост наематели, които изпълняват стопанска дейност, примерно имате гараж, който е даден под наем и в него е направен фризьорски салон. Тъй като това е стопанска дейност, програмата позволява просто и се създаде такава възможност, че тези лица също да имат правото да се възползват безвъзмездно и да участват в постигането на тази топлоефективност и постигането на целите на програмата. Единствената особеност при тях за извършването на стопанска дейност, дали ще бъде фризьорски салон или книжарница или някакъв друг, няма значение вид стопанска дейност, закона я нарича икономическа дейност, т.е. икономическо предназначение. Тогава в общината минава проверка в регистъра за